Май месец е изпълнен с празнични дни. Сега повече хора си взеха и 2 дни допълнителен отпуск от 1 май и са ваканция цели 6 дни. Това е времето, когато обаче дома ни остава уязвим от крадците. Въпреки че от МВР наблюдават спад на домовите кражби, как можем да защитим дома си? Ще говорим сега с Ерик Борисов, който е мениджър на ключарски центрове. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Здравейте. Кажете сега, има ли как бързо, лесно да си подсигурим имота, когато ни няма и да сме спокойни в нашата почивка, не да си мислим заключих ли, не заключих ли, някой няма ли да ме обере? Ами най-лесният начин е когато направите консултация с правилните хора. Избирате си ключарски център или ключар, познат, приятел, другия вариант е в интернет, срещу едно безплатно, може би, телефонно обаждане, можете да направите своята консултация. Другия вариант е да отидете на място и да поговорите с ключар, който може да ви насочи по най-добрия начин. И понеже сега вие сте при нас на място, ние няма как да не се възползваме това и да ни кажете как да подсигурим дома си. Да сме максимално сигурни, че никой няма да нахлуе в дома ни по време на тези празнични дни, в които отсъстваме. Индивидуалният подход е най-добрият фактор в случая, т.е. спрямо всяка врата, спрямо всеки бюджет има решение. А откъде да започнем? От входа на конкретният блок, например, или откъде? От собствената ни врата на жилището? Откъде? И най-добрият вариант е да се започне от входа на блока. Това е най-добрият вариант, но знаете, че е трудно да се организират абсолютно всички. С кушиите е трудно, да. Точно така. Най-добрият вариант е да обърнете внимание индивидуално на дома си, като спрямо вашите изисквания може да се предложи варианта винаги. Винаги има по-добър вариант от вашето заключване. Сега въпросът е обаче как да не дупчим вратата, да не слагаме допълнителна ключалка, все пак максимално бюджетно да подходим като защита. Сега няма и да си сложим втора решетка на вратата. Много е важно да е ясно, че ето този тип ключалки и този тип ключове. Само задръжте така, колегите сега ще покажат. Този тип ключове само още малко, да. Много важно да бъдат подменени. Този тип ключове? Този тип ключове, Защо? да. Защото много лесно се отключват, много безшумно се отключват. И още нещо, което е важно, да не бъдат оставени вътре в ключалката, когато заключвате дома си, когато сте вътре. Трябва задължително да се извади. Ето тук от тази страна, това може да си представим и да приемем, че това е външната част на вратата. Така. И тук се вижда хубаво ключа как стърчи от външната страна. Тоест това е гърба на вашия ключ. Ако стои вътре в бравата, някой отвън може безпроблемно да си го завърти и да ви отвори вратата. Сега едно време си спомняме, че така като малък, сега колко е правилно, се ни учили ключа нарочно да бъде в патрона и даже да бъде завъртян настрани, за да не може да се избута, да се завърти, но явно е грешна практика. Грешна е била, за времето си вероятно е била добра, но в момента не е. А тогава, ако говорим, обаче това време, за което говори Вито, е най-вероятно с обикновените ключове, не са тези ключове, които сега вие ни показвате. Има вариант да е така, но имайте в предвид, че тези ключове са монтирани от 90-те години до около 2005 година са били слагани за... Сега продължавате да се слагат още? Не. Добре. Не. Да, поддържаме. Имаме клиенти, на които слагаме подобни ключалки, но това е... Рядкост. Рядкост и те много държат на това нещо. Иначе, да не говорим само за лоши решения. Най-сигурното да кажем кое е? Най-сигурната е... Да се седим вкъщи. И това не е сигурно. Иначе най-сигурното е да се подходи комплексно, да се направи врата по ключалките. Всяка една врата се прави по ключалките. Врата по ключалките, не ключалките по вратата. Точно така. Когато избирате врата за дома си, е хубаво да се консултирате с ключари, които могат да ви дадат нещо добро решение. Наистина вратите се правят по ключалките спрямо не е само патрона, ами бравата също е важна, също бронировката и High Security патрон. Това говорим, че това са най-добрите заключвания в момента. Иначе, когато имате съществуваща врата, независимо дали е с касова брава, това, което показахме, че не е добре, това нещо може да бъде преработено и да бъде направен вариант, в който да сложим патронна брава и да защитим дома по най-добрия начин с, да кажем, минимум средства. Буквално. Сега ще ви покажа една ключалка.
с така наречената червена линия. Това какво означава? Тази червена линия е така наречената защита против счупване. Иначе казано, сърцето на ключалката е в това петленце, което управлява вашата брава. И реално какво се случва? Кръците, когато взломяват такива ключалки, когато го захванат патрона от външната страна и той се чупи точно тук, където му е най-слабото място. Точно така. А когато патроните имат защита против чупане, както в този случай, това е една от защитите, ще ви покажа и други, той ще се щупи точно тук и няма да може да се стигне до... Първата част. Да. Ще повредят само външната част. Точно така, няма да могат да отключат. Това е най-бюджетното решение за, да кажем, покачване на сигурността, за подобрение на заключването на каквато и да било врата. Има ли значение самия ключ, господин Борисов, защото виждам, че сега този изглежда доста елементарен, една основа. Аз сме свикнали с точки, с резци, с най-различни модели. Доколко това е гарант, че ако ключът ми е максимално сложен, може би синият е по-сложен като механизъм, означава сигурност по-голяма. Така, благодаря за въпроса. Това, че ключът на пръв поглед изглежда елементарен, не означава, че е такъв. По никакъв повод не означава, че това е лесно преодолима ключалка. Вътре в този патрон има различни комбинации от щифтове, които са антишперцови и повярвайте ми, е почти невъзможно да бъдат отключени по различен начин от ключа. Иначе да, това, макар да ви изглежда обикновен ключ, това е патентован профил. Нещо, за което ние плащаме на производители да изработват само за нас тази матрица. Посредством карта, която даваме на клиентите, това е картата за сигурност, която даваме на нашите клиенти, която има сериен код. На серийния код е изписан номера на ключа и на ключалката вследствие на това. И реално, когато издадем такава карта с такъв ключ, с такъв код, тогава ограничаваме дублирането на ключове. Тоест, вие ако... Само собственик. Точно така. Само собственика може само единствено да дублира ключовете. Този синия е интересен, да. Защо е такъв? По-различен е от по-специалните, да кажем, точки, да, които с точките, да. Това е по-висок клас патрон, който е отново с защита против счупване, просто няма червената линия, но реално е италиански, пък български е с червена линия, италианския няма. В този случай това също е патентован профил. Той може да бъде дублиран само единствено при нас, по същия начин. На някои хора им създава неудобство това нещо, тъй като трябва да се погрижат само единствено за картата, която им даваме. Но обаче пък от друга гледна точка, вие можете да бъдете спокойни, че когато дадете ключ на чистачката на майстор или на някой друг, че той не може да си направи ключ и това нещо ние го гарантираме. Само още нещо да допълним, понеже си говорим за патрони. Кое е най-сигурното? Един патрон, но добре защитен, хубав, качествен, или да сложа 15 ключалки на вратата и 10 минути да си отключвам, после 10 минути да заключвам? Това влияе ли на кръците? Ако са елементарни ключалките, на тях ще му отнемат 10 минути само да ги отключат. Сега ще се върнем малко назад във времето, около 2000-та година. То едно време в пещерите не е имало дори и врати, но все пак. Тогава бяха на дневен ред мукавените врати в панелните жилища, иначе казано такива дървени врати. И тогава, сами разбирате, че дървена врата, знаете за кои врати говорим, с едно рамо можете да влезнете вътре съвсем спокойно, независимо дали е заключено или не. И в този случай полицията преди години казваше: слагай, служи на средата ключалка, служи горе, служи долу. Като тръгнат да влизат... Едни железа надолу имаше в основите, влизаха. А когато решат да влизат, да не могат да го направят. И тогава това работеше. Факт. Но обаче в момента, във времето, в което живеем, има много добри метални врати, които се произвеждат и за тях е напълно достатъчно да имате една ключалка. Но като хората. Но като хората и за дамите специално едно резе, допълнителна ключалка или ключалка, която само те да знаят, че имат. В момента имат супер много решения в това отношение. Само кажете ни, като казвате, че има много решения и кое още повече ще ни донесе допълнителна защита, тези чипове, които се използват и на входовете, в блоковете, те доколко са надежни?
Ами надежни са до толкова, че да таргетират хората, които биха посегнали към домовете ви. Реално това е като чрез цената да си подбирате клиентите в даден бранш и бизнес. Тук е по същия начин. Когато не заключвате входната врата на блока, нали, визирам блока, нали, чиповете в входа, тогава давате достъп на всички, което включва и такива, които не са и крадци, буквално. А реално, когато направите контрола на достъп с чипове, тогава ограничавате, точно таргетирате общо взето хората, които биха посегнали на имота. Иначе казано, ограничавате, създавате по-добра сигурност на целия вход. Колкото повече е предизвикателство, толкова по-добре. Към финала на нашия разговор, новите технологии навлизат ли при ключовете сега? Пръстови отпечатъци, смарт заключване през телефона, отключвам, заключвам, давам достъп. Това как се отразява при вашата сфера, при ключовете? Ами да, навлиза. Той навлиза от последните 10 години, бих казал, не от онзи ден това нещо. Има много решения, има врати, производители, които правят ключалки, които да работят посредством Wi-Fi, мобилни оператори с автономни захранвания допълнителни. Но да кажа честно, това е добър вариант, но когато си купувате нова врата. Тъй като когато имате стара врата, за да сложите добро електронно заключване, то е свързано отново с някакъв вид ремонтни дейности вкъщи, окабеляване, пробивания. По-скъпо ще излезе да я модифицираме, отколкото да си купим нова. Вероятно да. Вероятно да. Много ви благодарим за всички тези съвети. Надяваме се, че сме насочили вниманието на нашите зрители, тези, които все още не са защитили достатъчно добре домовете си, да го направят. Да, ако не са на почивка, да гледат България сутрин, полезни съвети, както виждате, има защо.